Чувствам се като коминочистач. Офлюха! Офлюха! Намерени са на Т-маркет Радомир. Сега ако ме спрат полицаите, ще ме яздат като малко пони. За който не е гледал до сега, колата губи мощност при по-голямо натоварване. Съответно правихме видео, в което почистихме геометрията на турбото с пяна за печки, но и това не помогна. Доста хора бяха писали в коментарите, че проблема може да е от мап сензор. Аз доколкото знам, той много рядко се прецаква, обаче едно момче се свърза с мен по телефона и много, ама много държеше да го подменя тоя сензор. Е, щом сме тръгнали да замеряме колата с части, защо пък да не си купим и един мап сензор от T-AutoBG? Както вече знаете, на сайта има части за всички марки и модели автомобили, може да използвате и този код за допълнителна отстъпка. Ей, тук трябва да е някъде, датчик на лягане с локателен колектор, има голям избор от марки и цени, най-евтиният е 34 лева, най-скъпият е 163. Доста голяма разлика, аз не мисля, че проблема ми е този датчик, затова няма да се хвърлям на скъп, а и частите имат гаранция, така че ще взема най-бюджетния вариант. Ако ви трябват нови авточасти, както видяхте, на T-Auto има всичко. Ето му господин мап сензора, това пристигна от T-Auto. Държи се на едно болче, обаче за да се стигне до това болче, трябва да се или свали, или разкачи егера, само да се мръдне леко. Освен да я пробваме. Много ме кефи, че това е едно от малкото коли, които съм карал напредно и да има много малко недозавиване. Аудито така, то едно, че няма сила, ама където и да му дадеш малко гъщица повече, то горкото се чуди как да ти избута. А тук е с пълна газ и колата завива. Да чукнем на дърво, май се оправи. Това е доста добре. 5 minutes later. Ами не. Не се оправи. Което означава най-вероятно, че ще сваляме турбина. Отколкото и кладенци да нося вода, ще трябва да се свали турбото. Ей, тия тук всичките пластмаси и маркучи трябва да се махнат първо. След това тръби за егера. Има две тръбички за масло. И после трябва да се свали целият колектор. Тук има една вода, дет минава. Да, вече съм омазан. Още не съм започнал, но се омазах. Това само ще се откачи и ще се дръпне напред. И да се надяваме, че шпилките на колектора ще се отвият, защото скъса ли се шпилка в главата, става весело. Два месеца не е пален. Направо, че припадна. Това ли е плюс от това маста? Ти запали баба ти! Върни! Пак! Върни! Пак! Замал съм зарядно, а вот пушти му за зарей. Пак добре, аз не очаквах. Чакай! Какъв дезодорант, бе! Това не е сериозно, бе, човек. Ма аз съм ти продал читава кола, бе. Ма не, и акумулатор ми интересува. Два месеца... Е, той беше откачан. То не се разглобява, то по-скоро се рони. Я да пробваме. Дали ще тръгне една шпилчица на колеса. А, тръгва, бе. Ама каква... Е, с лекота всичко се прави. Кота е алфа. Абе, да не говори много, ама за сега още нямам такъв болт, дето да се е закочил. Утре да клея сало. Ими... 30 годишна кола.
Шпилките на колектора дали са и клясали според тебе? Да ти кажем, като гледам как развърташ. Аз се отвива. Интересното е, че се отвива, да. Като конструктор, лего. Лего, да. Едва ли нещо е ръждасало, нека. Честно да ти кажа, малко ми се реве вече. Е, чисто ново. Къде виждаш ръжда? Мани ма етапа, ма верно е. Ей, другите. Добре. Аре, пром още една. Човека няма ти продаде скръпта си. Лоша кола за 1000 лева. 900. Беше преди да вкарам у нея един куп пари. Абе, това е свалено, бе, човек. Не може така да е. Вероятно е свалено поне няколко пъти. Чувствам се като куминочистач. Отвих го и това. И сега мисля, че остават само болтовете на колектора. Държи да не избега, охлюва. Ти представиш ли си охлюв да не избега? Какви сме бавни, а? Пусни! Да, тук защо не излиза? Майк ти е! Офлюха! Офлюха! Ето го, офлюха! Сляви! Малко то офлюхче. Повърна. Вил, вил. Ама мога ти направи ветър на мадете. Е, да смениме контента. Ще стане като... Не да се занимавам с коли, това ще го направим на басейн. И долу ще се къпе. Или ще правим ревюта от канала. Клашера. Ама вече не му давали новите телефони, защото им казвал какви са недостатъците. И вика, ще направим една новия Samsung ревю, обаче ако може някой от вас да ни го даде, защото иначе ние трябва да го купиме, понеже вече не ни ги дават. Не воли. Неволите на клашера. Айде сега пак на Теалто. Ще ни трябват гарнитури и няколко тампона за изпускателната система, че са се почти разпаднали. Започваме с гарнитура изпускателен колектор. Тази си харесах. Монтажен комплект за турбо. Тук има уплътнение и скоба за турбото. В резервни части за изпускателна система трябва да са останалите необходими неща. Уплътнението под турбото го сменихме, но свалям даунпайпа за четвърти път, така че ще взема ново. 4 нови тампона и май за сега е това. Паркинга е заключен. А то е много малка вероятността да ми е паднало в началото. В принцип и да не го намерим не е фатално. 15 лева беше та гарнитура, ама тия дни нещо много каръшко ми върви. Стая алфа. Какво беше? Кой каквото сам си направи и роднините не могат да му го направят. Ха. Намерихме си нова гарнитура. Всичко за събирането на колата вече е тук. Включително и турбото, което е проверено. Турбото беше оставено за диагностика и почистване на геометрията в сервиз TurboTechnic RC, които се намират до КАТ Перник. Там се занимават с доставка на нови и рециклиране на стари турбокомпресори. Трябваше да заснемем ремонта, но сервизът е много натоварен и нямаше тази възможност. Обаче хората са си направили промо видео на сайта. Както и да е, провериха моето турбо и е здраво. Почистиха геометрията и калибрираха актуатора, като казаха, че проблема ми най-вероятно не е от турбото и да проверя дали не ми е запушен катализатора или крайното гърне. Сега трябва да зачистя където лява гарнитурата на колектора. Е, от тук тече антифриз. Това коляно. Ама няма да се занимаваме с това за сега, докато не гръмне. Ще гръмне и после Митю ще ме додърпа до вкъщи.
И другия малък проблем е, че и тук има гарнитура. Та гарнитура не я поръчах, но пак ще зачиста и ще сложим течна гарнитура, силикон. И сега трябва да го навра някак си сам, ако мога. Сега трябва да се ползва динамометричен ключ на 25 Нм и да се стяга на хикс отвътре навън. Само че няма как да бръкна тук с моя динамометричен ключ, особено е тук на този болт, който е отдолу под колектора. Между... Така се извива колектора, че само с малката терасчетка мога да бръкна. Затова минавам, всички ще ги стегна много здраво и е важно после като се натегне всичко втори път да се мине да се провери, да не е охлабил някой, защото почна ли да изпуска, става кофти. Всичко е стегнато, минавам го още един път и колектора е закачен. В ремонтния комплект на турбото, от който няма да ползваме, се оказа почти нищо. Има една спринцовка, която предполагам, че е за да капнем малко масло в турбото. Сигурно няма нужда, не е разглобявано, нали, за рециклиране, но надали ще навреди да сипеме малко масълце. Ето тук е пълно, не може да събере повече. Нещо. Ще си отиде в канала. Тук са новите уплътнения. Мислех, че се казват дифтунги, но някой в коментарите беше написал, че всъщност идва от немски и е дифтунг. По интернет го има и като дифтунг. Кое е правилното, кое е на български, нямам представа, но това трябва да спре маслото да излиза от тръбичката, която вкарва масло в турбото. Между другото, днеска си купих брейк клинър и си пръскам ли пръскам. ЕГР-а е закачен. Ей, това много трудно се навива, защото ключето може да влезе само ето тук малко под колектора и двигателя да мърда. И на по една 20-та се върти от оборота. То щит не знам точно как ще се държи, защото тук и тук е издранчал. Ама айде, ще го сложим да има. Какво пъти, бе? Да не би да тръгне тази кола. Не знам. Тя и без турбо ще се движи. Просто нямаше маслото, щеше да тече. Ето запушваме да тече маслото. Да, трябваше една тръбичка да сложим и да си джиткаме без турбо. То горе-долу щеш да е същото. Дребида е почти готова. Почти е готова. Ама почти. Остана само мой любим мандрахуцняк, който е тук е сцепен точно на влизане в турбото. Някой ако има такова втора употреба за 1.9 GTD 8 клапана, ще го купа. Защото няма го ново, в Сърбия намерих едни дето произвеждат, на сръбски маркуч е църво, да произвеждат църва за турбо, но имат го като артикул в сайта им, писах им във Фейсбука, писах имейли и никой не ми отговаря, има някакъв телефон, ама не смея да звъня на сръбски телефони. За сега това ще го монтирам и ще го намажа с силикон. Няма какво друго му направя. А другото всъщност, което мога да направя е да изхвърля цялото това нещо, да изхвърля филтърната кутия и да набия един спортен филтър, ама някак си не ме кефи тази идея. Поне нищо не е текло, само че това жъка. Слезни, моля ти се, слезни. Като че ли една идея по-добре се форсира, ама де я знам.
обаче смърди на чавдар, който се е возил на последната седалка на чавдар. Точно така смърдеше. И почвате цепи глава след известно време. Сега ако ме спрат полицаите, ще ме яздат като малко пони. Той дизела не е много шумен по принцип без гарнета, де? Лили, не е шумен, ако беше бензин, щех да съм дигнал тук махалата във въздуха. Турбоколите всъщност не са шумни без гарнета. И на бензинова съм махал и не е кой знае какво. Като караш така и хората се обръщат да вият, абе, кой е тоя селянин? Айде, не. Не, това не е проблема. Е, не знам. Аз вече предположения нямам. Пробваме да и направим италианска настройка. Не, бата, тя няма сила да пръдне. Не. Наистина не знам вече какво да и правя. Освен да откача дебитомера. Баха ти филм. Така не забива. Може би една идея по-малко върви, но не забива. Другото, което ми прави впечатление без да ви томере, че има много повече респонс. Намерени са на Т-маркет Радомир. Да, вече губя части по пътищата и хората ги намират и ги споделят във Facebook групите. И то се оказа, че явно някой е намерил гарнитурата и е, не му е свършила работа и е оставил там пред един хипермаркет в Радомир. Там я е намерил друг човек и беше писал в една Facebook група, свърза се с мене. Чухме се по телефона и викам, човече, аз колата я сглобих и това не ми трябва, нали, но ти благодаря, че си се опитал все пак да намериш кой му е собственик на това нещо. И то не ми трябва. И той да, нещо, добре, добре. И после ми звъни, не, не, ти трябва да си го вземеш това. Аз ще го оставя, еди, къде си там в някаква автомивка. Като можеш ми не си го вземеш, защото си е твое. И сега така и така имам път на там. Отивам до еконта да взема един дебитомер, защото тази кола не знам вече какво да й правя. С чисто нов дебитомер е, по шаси е поръчан. Пак прави проблеми. Оказа се, че дебитомерите са еднакви за много от бензиновите и за много от дизеловите. То са един парт номер са. Не знам. След дълго странстване гарнитурата е пак при мене. Дано не се наложи да я използвам. И благодаря на човека, че ми я върна. Дано с дебитомер номер 4 вземе да се оправи. Щото малко ми се реве вече. То трябва да го пазим, защото е чисто нов. 180 лева. Болчетата на дебитомера в средата имат една пъпка и се отвиват с ето такива гадости, само че на всеки дебитомер е различно. Затова ги цепвам с намитио бижукалото, да мога ги развия с обикновена отверка. А не го сменям целият дебитомер, защото и тия ръждивите неща на фланеца, който е на кутията, не се отвиват. Затова вадя само тук от корпуса самия дебитомер.
тия болчета ги слагат на такива места, дето да не пипа всеки, обикновено по ербега е с такъв на волана тип болтове. Обнадеждаващото е, че последният дебитомер, който сега ще сложа, е със същите цифрички като този, който беше на колата като я купих. Иначе на самия корпус на дебитомера си има номер. Този, който сега дойде, е със същия номер като този, който купих по рама, чисто нов. Пак е абсолютно същото, ако не е по-зле. Ето тук колата искала количество въздух 1200, а дебитомера показва, че е получила 540. И пак с откачен дебитомер колата си надува нормално и си върви без да забива. Еми, в обобщение, турбото е почистено, вакуумите са оправени, 4 дебитомера са сменени и колата забива и няма респонс. Откачали дебитомера, колата върви нормално. Предположенията ми вече свършват. Това, което ми идва на ум, е да не би нещо да прекъсва тук по кабела или на конектора на компютъра. Другото, което четох, евентуално да е затлачен смукателния колектор с мърсоти. Не знам, говорил съм с един приятел, другата седмица да я погледна. Благодаря ви, че гледахте и не забравяйте да се абонирате, ако не сте.